Здравейте, хора, и добре дошли в канала ми. Аз съм Лилия Начкова, а днес ще гледаме влог от Бърдей партито. Днес е предния ден и сега започваме с подготовката. Наела съм зала и утре ще я украсяваме заедно с Линшо, Алекчето и Ева. Те ще ми помогнат по-рано. Отделно Ники ще ми направи косата, но това ще го снимаме утре. А сега това, което ще направим, е с Иван ще отидем до някой голям хранителен магазин, за да вземем алкохол, храна и така нататък. Отделно ми дойде и тортата, която след малко ще ви покажа. Също така днес принципно трябваше да се видя с Ева, но не знам дали ще успея. На едно събитие трябваше да ходим. Не знам дали ще успея просто всичките неща, които имам да правя, но да започваме. Преди малко отидох да си взема тортата. Ето я и нея. От Мед Кейк е. Ще ви покажа след малко как изглежда. Не искам сега да я развалям опаковката. Въпреки, че след малко ще трябва да я разваля. Защото трябва да направя снимка с нея. Но ще ви покажа след малко. Ето господина отзад. Преоблякох се. И сега съм готова да отиваме към някой хранителен магазин, за да взема всички неща, които ми трябват за партито утре. Трябва да взема напитки, трябва да взема алкохол, трябва да взема също така различни солени неща, разбира се, чипсове, ще видя какво друго има, трябва да взема и много сладки неща. Отделно, нали, както ви казах, тостата вече е тук, така че за нея няма да мислим. Така че стойте до края, за да видите какви неща сме взели. И може би да тръгваме вече. Само да кажа, че този аутфит ми го избрахте на лайв в TikTok преди малко. А сега тръгваме към някой магазин. Ето ни хора вече в Kaufland. Влизаме. Ето и красивата коледна ЛХ. Чакам Иван да вземе количка. Не, между другото, не е много лоша. Даже е сладка. Първо, разбира се, сме на секцията с алкохолите. Трябва да се вземе едно така стабилно количество различни алкохоли. Да, търся в момента бяло вино. И мисля да взема някое... Не знам точно кое. Ще решим след малко. Сега търсиме червено вино, но понеже сме бедни инфлуенсъри. Ето какво винце ще вземем за нашите гости, приятели. Ето тук, литърът е 1,50 лв. Толкова успяхме да съберем за този рожден ден. Ето и винцето вива. Отива в нашата количка. Шегувам се. Шегувам се за моите приятели само от най-скъпото. Лукси пари, дами и господа. Само от най-скъпото. Ето ни вече след като взехме сумата и алкохоли. Това е пълно само с алкохол. И сега отиваме вече към витрината за някакви неща други. Сега сме взели само алкохол, солени неща и вода и количката вече е пълна. Сега отиваме да взимаме някакви сладки неща. И да, положението е сериозно. Продължаваме сега към сладките неща. Сега ще измисля какво да взема. Принципно не ям захар, но хората ядат захар, така че ще взема неща с захар. И да, буквално нямаме място в количката. Гледайте колко много неща сложихме и още имаме супер много. Хора, това е положението. В 10:15 излизаме от Kaufland. Той работи до 10. Това е. Продължаваме напред. Това е най-якото от цялото пазаруване. Иване, какво ще кажеш? На... Ех, това мъж, само някоя простотия говори. Как някой тук не те е надушил да ти направи реакция на този влог? Нима ли ще удариш колата? Ето сега ще снимам хора. Този на човека на колата. Ето Иван ви я удари. На това е кирли влог с 10 000 гледания. Кой ще направи реакция? Иван, не ще се блъскаш. Значи хора, вижте как ме обижда. Айде да станем над 10 000 гледания, за да... Сега ще си вчупи колата. Хора, гримирах се. И сега отиваме към залата, където ще ми оправя косата, ще правим украса. Ето я и роклята ми. И да, тръгваме от нас и отиваме към залата. Вижте какво става. Да, светлини са супер. Подготвяме се. Маре, това е много яко, хора. Значи, гледайте косата вече, какво се случва тук. В залата сме с нашите. Да, ето майка ми нещо показва. Тук е едно кученце. Ето го Иван с всичките турби. Иначе ето я залата, скоро ще украсяваме. Почваме с украсата. Ето я. Ето тук е украсата. Цак, цак, цак. Ето ги Митака. Нашата оправят, обаче там трябва да намерим
осветление. Тук. Ето хора, до тук какво стана. Сега продължаваме да надуваме балони и неща. Ето ни. Ето ми кучето. Продължаваме. Ето вече гостите ни са се настанили. Още ето Линшо, даже не ми обръща внимание и Митко, но ето обърнаха ми внимание и те. Там някои хапват, които също не ми обръща внимание, тук котарачето. Ето го фона хора, едва му го направихме този фон. Отлепят се балоните, нямаме тиксо, но положението е добре. Ето го Иван. Това е за сега. Как обичам диаманти, да ме возят в Майбах, под звездите дай газ. Гледай как по мен ще тичаш ти, коте раз и два, май не ме разбра. Хабиби, хабиби, пак ли се филмираш и на всеки ще цитираш? Хай с катарачета! Хабиби, хабиби, след мен фалираш. Наличен баланс по сметката 0 евро. Лукс и пари, всичко тук е в евро. Дай ми още малко, връщам всичко дребно. Хеф ли ти прави с мене като си? Дай да те видя, без мене можеш ли? Лукс и пари, всичко тук е в евро. Дай ми още малко, връщам всичко дребно. Хай, татарача, аз съм татататоин. Репликите много, оригинал е един. Как обичам да ме галиш, ти мъркам за кавали, машино и Шанел, валути всякакви прием. Хора, вече партито свърши и сега ми оправят косата, т.е. махат ми косата. Тук съм сега с Микосова, който ме снима. Ева, Ники и Вяра Би, която нещо е на дивана и спинка. Добре, сега трябва да чистим цялата зала, което ще бъде трудно. И после прибираме, а утре евентуално ще ходим на някаква парзалка. За която не е сигурно, аз ям пица. Аз ям пица. Партито е към своят край. Налили и махат прическата. И да, беше готино. Може би утре Лили ще ви покаже какви подаръци е получила. Ли ще го направи в друг клип. Така че, stay tuned. Очаквайте друг клип. Ето я и Ева. Тя е малко пяна. Здравейте, глупо! Алекс Хипров, искам да хитмейкера да дойде във видеото, само да се види. Сега за една секунда, здравей, Алекс. Да, целуни Лили, да, обичаш. Това е влога на Лили. Влога на Лили! Ей, за влога на Лили, хаштаг на ниво. Не знам дали се случило, защото тук има някакъв. Здравейте, Судорчета, аз съм хаштаг Ева, хаштаг Кипа. Очаквай се скоро новия ми хит Хабиби! Юху! Хабиби! Димитър, 600 последователи твои казаха, че ще е мой хит. Не, гледа като цифри по плавам. Ами, разбира се. Няма за ти. Иначе е много добре положение. Защо да съм тук? Абе, ямо ли ти? Не, много обичам Лили. Много обичам Лили. Айде, говори там някакви работи, щом се мислиш на интернет. И ето ги последните оцелели в моя влог. Ето ни, сега ще спим. Happy birthday to you! Лягаме хора да спиме и това е от мене за сега. Айде, лека ноца! Байст! Ще е на следващия ден и сега сме много смешни, защото сме аз, Иван и Миткосова и с Миткосова тичаме като гламави. Е така! Кое? Нож! Тичаме като гламави хора и... Ето, взимаме един нож, който е падна на земята. Има ли някакви други неща? Ох, и така и хората така търчиме. И да, иначе вчера беше много яко. И по-късно мога се посъпак и сега ще видим Митака. Как ще дойде с тичане. Той си събуди вече. Май да, обаче ето го идва. Пред и да ви покажа подаръците. Първо започвам с тази супер сладка картичка от Собаклава. Разбира се, това ми го даде Ева. Нямам търпение да пробвам тази вкусна баклавичка. Също така, тук имаме две картички. Едната е от Миткосова.
Много е сладка. А другата, познайте, добре, така ще скрия, но вече видяхте, може би, но само така, като прочетете здрасти чарада курво, се разбира, че това е линшо. Така. А сега вече ще ви покажа какво има в турбите. Почна от кучката линшо, която ми подари тази супер сладка лилава туника. Тя е блестяща, много е яка. И една корена чаша, между другото, защото аз си казах, че нямам чаши такива. За тя знаеше, че аз нямам такива чаши. Супер сладка е. Много ми радва. Така че, да, Линшо, обичам те. Благодаря ти. Ще продължим с подаръка на Арексчето, който е тази много яка розова чанта. Чантата, между другото, си отива с туниката. Мисля, че ще стане много яко. Чантата е уникална. И освен това, Арексчето, оп, къде изчезна? Да, ето го. Арексчето, освен това, ми подари... Дори ще мога да го отворя с една ръка. Тези супер сладки обици. И това герданче, мале, много са яки. Между другото, аз супер много обичам точно такива блестящи неща. Така че са топ. Арексче, обичам те. Много ме рада подаръка. Продължаваме към котарачето, защото така ми е лесен. Котарачето, разбира се, няма да изневери на себе си. Лукси пари. Казах му, че ми трябва спирала. И той ми взе спирала от... Шанел. Нямам търпение да я пробвам. Принципно, знаете, че не се гримира много, но наистина е супер сладко. Е, вече аз имам нещо на Шанел. Катараче, благодаря ти, много обичам те. Продължаваме и с подаръкът на Илиано. Понеже му се оплаках, че нямам матови червила, той, разбира се, ми взе. Той ми взе доста. Наистина много яко. И на всичкото отгоре дори ми е взел лепило за вежди, защото аз му мрънкам, че не мога да си правя веждите и че обичам неговите вежди. И сега ще видим хора, ще пробваме на лайв тези матови червила, ще пробваме и това за веждите и ще видим как ще успея да го направя, но е супер якия подарък. Много те обичам, Илиано. Продължаваме. А, тези двете неща ми гледаха Санде Фистела. Това са някакви супер сладките бижута, между другото, двечки. Са толкова сладки, наистина много им благодаря, много мило. Продължаваме нататък. С този кожен елек. Подарък ми беше от Поли, Мъци и Йоан Петър. Супер яки, между другото. Точно мой стил е. Точно мой стил е. Абсолютно. Даже си търсих нещо подобно да си купя. Така че супер много им благодаря, много яко. Между другото, Матего ми беше подарил пък шапка кожена и чанта кожена. Така че не знам дали са наговаряли, обаче става точно много як комплект. Сега ще ви го покажа. Ето го подаръкът на Матего, тази сладка чантичка кожена и тази шапчица кожена. Наистина много яко се връзва с този елек, така че топ, топ. Така, сега сме на Анди Студио и Яни. Те са ми взели това супер сладко шарено шалче, което е много топличко и голямо, което е супер. Аз точно такова си търсех, между другото. Мисля, някакво голямо шалче. И отделно са ми взели някакъв комплект с душ гел, с скраб, и с сапун, много сладък. Пак в подобен цвят бяха го опаковали, обаче малко разпалих опаковката, защото го отварях. И разбира се, Митко Сава ми е подарил нещо супер, супер, супер сладко. Сега ще ви покажа. Все пак Team Angels. Дали ще го отворя с една ръка, хора? Ако беше лайв, щях да ви питам, червеното е да, синьото е не, успях, добре. Това е мега, мега, мега якото нещо, което със сигурност ще нося. Между другото, той ми разказа, че е отишъл в магазина и е казал, трябва ми нещо с ангелче. И са имали това, обаче това е наистина уникално и се връзва, според мен, супер много с обиците на Арексчето, защото бяха такива също блестящи. Така че, мисля, че не знам дали са се наговарили, да, всъщност ето ги. Не знам дали са се наговарили, по-скоро не са се май, никой май по-скоро не се е наговарял от хората, какво да ми вземат, обаче се оказва, че има доста матчинг подаръци. И показах едната част от подаръка на Ева, именно тази баклавичка, която, както ви казах, се малко ще си хапна. Но има и още неща, които сега ще ви покажа от Ева, заедно с Ники, който дори ми направи и прическата, между другото. Това е една много сладка диадема, която сега ще ми е трудно да извадя. Опа! Но е много як цвят. Мисъл черно и бял. Харесва ми. Нямам търпение да я пробвам, между другото. И видим какво има още.
О, oh, yes, come on, baby. Това потниче хора от Shein. Да, смисъл. Тя е въпроса, ние имаме еднакъв вкус. Няма какво да кажа друго. Смисъл, точно, да, точно аз такова нещо бих носила, знаете. Лиленачкова би носила точно такова нещо. Ева, супер много те обичам. Благодаря ти, супер много. А, но още едно нещо. Ева, ако това е каквото си мисля, добре, нека да отворим. Ева, ако този пръстен ми го даваш с цел да ме попиташ дали искам да бъда твоя жена, да, искам да бъда твоя жена, приемам. Але пръстена е супер сладък, супер сладък. Много сладък подарък, ще си го нося и да, приемам да ти стана жена, Ева. Мале, много те обичам. Много благодаря и на Ники, който, както казах, ми направи косата. И на Вяра Бичът Виде. Всъщност, благодаря на абсолютно, абсолютно всички, които дойдохте на рождения ми ден. Подаръците са супер сладки и всичките ме зарадваха супер много. И абсолютно всичките от подаръците, между другото, си мачват по някакъв начин. Което е много интересно как сте успели да го направите. Не знам. И това е за сега с подаръците. Това беше влог от мен. Ако искате да правя още такива влогове, се абонирайте за канала ми. Обичам ви и до следващата събота!